Връзката с магистрала Тракия от двулентов път трябва да стане път с 4 ленти. Летище Стара Загора, което не е летище на практика от над 20 години и няма как да се превърне в летище, защото то не отговаря на съвременните изисквания на нормативната уредба да се превърне в летище. То е прекалено близо до града, буквално един околовръстен път дели летище Стара Загора от квартал Колюганчев и няма как над града да излитат и да кацат самолети. Сами разбирате, че това е невъзможно. Някога е било летище, когато Стара Загора е стигала до моста на Колюганчев. Сега обаче това летище трябва да се превърне в индустриална зона. Затова този път ни е толкова важен, за да можем да превърнем летище Стара Загора в индустриална зона и съответно тази зона да се напълни с бизнес, с хора, които да създават работни места, да търгуват, да произвеждат, да се задържат тук младите хора. Единственият начин това да се случи е през инвестиции на бизнеса.